И какво става, хора, съм Кевдиминер и тук сме най-пратни. Ало? И днес това е един информационен клип, който ще ви кажа това е първият ми клип в новия ми канал. И искам да ви кажа на какво ще снимам и да ви покажа моя компютър и други такива. Сам. Ще снимам на ето тези игри. Сега ще ви покажа. CS16, Minecraft и Motal. С брат ми също. Йоп. Разбира се. Йоп. И ще снимам как прецакваме хора в Skype. Реклами ще има на канали. Най-много на Minecraft ще цъкаме. А ти пак ли играеш в сървъра ми? Не, бе. Хей, тук имам всички плагини на сървъра ми. Ма някои не са сложени, така че. Значи, сега ще покажа моя компютър гигабайти, мегабайти и там други. 4 гигабайта съм, 250 ГГц, въпреки че моят компютър е по-силен от на брат ми. Неговия е 8 гигабайта и 260 ГГц, пък той едва дига 400 FPS. Ама ти говориш за гигабайти, не говорим тук за Майнкрафт. Да, но той е по-силен неговия, той има 8 гигабайта и 260 ГГц. Значи сега ще ви обясня как да си направите така мишката, като мен е черна. Идвате на контролен панел, улеснен достъп по-скоро. Променете начина, по който работи мишката. Цъкате. Тук избирате какви да ви бъде мишката. Значи аз ще избера това е. И направих така. Така примерно сега ще избера. И стана много голямо. Аз съм също с тази. Ето. И значи ето са ми клиповете, нямам нито един клип, само това където сега го снимам. Бандикама ми е кракнат, също така. Ето. Ето, имейл еди, какво си сериен номер. Аз съм си го такова. И да, това ще е за клипа. Това ще е клипа. И също така може да кача тук клип на Minecraft след няколко часа, защото днес ще ни напускат, а пък трябва има да, днес ще ни напускат и след в 5 часа. Да, след като излезем във ваканцията, т.е. след 3 часа, ще почвам да снимам, може да снимам днеска 5 клипа, не знам. И да. Кажи нещо. Какво да кажа? Казах вече нещо. Ими да. Това може да участвате в канала ми. И да. Чао. Ти нещо няма ли да кажеш, бе? Бай. И да умрете.